Здравейте на всички, аз съм Александра. Аз съм Йордан и днес ще поговорим за Възкресение Христово. Какво представлява празника и как би трябвало да се празнува? Според мен този празник не е на корабиите, не е на боядисването на яйца, не на козунаците, не на подскачащи зайци, а е празник на победата над смъртта. Това е празник, в който нашия Бог Исус Христос победи смъртта и даде вечен живот. Възкресение Христово не е празник на корабийките, не е празник на козунаците, не е празник на боядисването на яйца. Възкресение Христово е празникът, който празнуваме, понеже нашия Бог Исус Христос е победил смъртта и даде вечен живот на нас. В Него ние придобихме вечен живот, защото в Йоан 3,16 казва така: защото Бог толкова много обикна света, че даде своя единороден син, така всеки, който вярва в Него, да не погине, а да има вечен живот. Смисълът на Възкресение Христово не е в това да се наядем с агнешко, не е с това да се борим с яйца и да ги боядисваме в разни цветове. Символът на Възкресение Христово е по-дълбок. Това е символът, който Бог побеждава смъртта. Възкресение Христово е велик ден. Той е наистина един велик ден, в който Исус Христос възкръсна. И може би не е точно на тази дата Възкресение Христово. Ние не знаем кога е точно, но все някога знаем, че Исус Христос е възкръснал. И Възкресение Христово е един сезон, в който навлизаме, един нов сезон, в който навлизаме, в което нещо мъртво трябва да се съживи в нас. Трябва да дойде и да възкръсне нещо в нас. Трябва да се съживи нещо в нас. И сега идва интересния въпрос. А как би трябвало християните да празнуват Възкресение Христово? Според мен не би трябвало християните да се асоциираме с окултни практики и светски празници. Великденския заек не е християнски. Боядисването на яйца не е описано никъде в Библията. Начинът, по който трябва да се празнува Възкресение Христово е като тялото, църквата се събере, започне да го възхвалява, да го издига, да го величае. И начинът, по който всеки един поклонник на Исус Христос трябва да се поклони на този ден, като вземе Господна вечеря. За мен е важното човек да се покланя с дух и истина и да знае, че не е важен денят или датата, а е важно отношението, което прилага. Да предизвиквам всеки един вярващ да се отдели от света, да отдели време за пост, за молитва, да му даде нужната слава, защото това е един славен празник. Празник, в който Бог победи смъртта. Победи смъртта, като беше погълнат от нея. Както пророк Йона беше погълнат от рибата за 3 дни, така и нашия Господ Исус Христос беше 3 дни в ада и благовестваше. И така на 3-тия ден възкръсна и предаде Евангелието, благата вест, че има живот дори след смъртта и че ще има вечност, в която ние ще бъдем заедно в прегръдата на нашия Господ и Бог Исус Христос. Та моя апел е: отделете се от света, отделете се от светските празници, не бъдете в тяхната мерзост и техния грях. Да, това е накратко. Възкресение Христово не е празник на заека, на яйцата и на тези традиции, които ние познаваме и познаваме още. Това е празник, в който трябва да дадем цялата слава на Бога. Трябва мъртвите ние да възкръснем заедно с Него. И ако е имало нещо умъртвено във вас, нека Бог да съживи духа ви. Нека Бог да възкреси духа ви. Моля се Бог да ви отдели от тези празници, защото както Рождество Христово и дявола бе навлезна в Рождество Христово като дядо Коледа, така и дявола се опитва и да навлезе в Възкресение Христово като заек, като боядисване на яйца и така нататък. Дявола се опитва да опетни тези празници на Бога. Наистина ние не знаем кога
точно Исус е възкръснал или кога се е родил, но знаем, че все някога Той е станало. И ние празнуваме тези дни, за да отдадем цялата слава на нашия Бог Исус Христос. Бъдете благословени! Възкресение Христово! За мен Възкресение Христово е когато Христос възкръсна, Той възкръсна в моето сърце. Аз се съраснах с моя Бог, заедно съм застанал на кръста, защото Той пое на кръста моите грехове, моите болки, моите прегрешения, моята неправда. Той взе моето проклятие, всичко го закова на кръста. Аз благодаря за тази жертва, която Той направи на кръста. И съм много благодарен, че наистина Исус ме среща в животът ми. Аз се радвам в това, в което Той прави в животът ми, че Той ме променя, че Той ме трансформира, че Той ми дава всичко това, от което имам нужда. Благодаря на моя Бог, че Той наистина умря и възкръсна за всеки един от нас. Благословявам те в името на Исус Христос, ти този, който гледаш този клип. Насърчавам те, приеми Исус Христос за свой личен спасител и вярвам, че Той ще те срещне, Той ще те промени и Той ще възкръсне в твоето сърце. Бъди благословен в името на Исус, ти този, който гледаш. Алелуя! Обичам да го знаеш и аз. Какво за теб е Възкресение Христово? За мен Възкресение Христово е нов живот. Амин. Христово за мен е смисъл на живота. Не този, който го виждаме, а въобще вечния живот. Когато свърши физическото ни тяло, завинаги. Всичко е Възкресението на Христос Исус. Е всичко, което може да съществува или е съществувало някога, или не знам, няма думи, няма аналог. Какво е за мен Възкресение Христово? Възкресение Христово е едно ново начало, което Бог сътвори в този свят. Един тласък, който да ни дава вечен живот и който записа имената ни във вечната книга. И Той е достойния, който разчупи печатите, за да може ни да живеем отдясно на Отца. Бъдете благословени, обичам ви. Това е за мен едно Възкресение Христово. Амин. На Бога, братята, пастор Дани, може ли да ни кажеш какво за теб е Възкресение Христово? Че Христос възкръсна. Това е Възкресение Христово, е точно това. Че Христос направи жертва за нас, отиде в гроба, но гроба не бе силен да го задържи. Той възкръсна. И до ден днешен Той живее в нашите сърца. Какво ще насърчиш хората, които празнуват по различен начин Възкресението Христово? Ами, бих казал наистина, че всичко това, което правят, живеят в заблудата. Това, което правят в момента и ние сме го правили, но дойде това осъзнание върху нас и вече каквото правим, го правим за Христос. И не го правим по начина, по който нечестивия го иска, а го правим по начина, по който Исус Христос ни е казал. Да празнуваме заедно с Него. А където е Христос, има и много любов. И всичко това го правим от Неговата любов. Бъдете благословени! Амин. Тук сме също с пастор Иван. Пастор Иван, можете ли да ни кажете какво за вас е Рождество Христово? Възкресение Христово. Да. Възкресението за мен е нещо, което ми дава нова идентичност. Амин. Съраснах се с Христос и вече аз не живея, Той живее в мен. Означава, че ние живеем вече с Него. Какво ще кажеш, какво ще насърчиш хората, които празнуват Възкресение по различен начин? Ами, със сигурност те са заблудени, не познават. Някога и ние сме празнували по такъв начин, но това, което мога да ги насърча, е да опитат от Божията любов, от Христовата любов и наистина ще останат там завинаги, защото аз там завинаги останах. Халелуя! Така че благославяме всички брати, сестри, познати, близки, които ще ни видят в бъдеще, които ще ни видят. Така че Божията благодат да бъде върху вас. Амин! Тук сме също с брат Митко и брат Мариан. Брат Митко, може ли да ни кажеш какво означава за теб Възкресение Христово? Какво значи за мен Възкресение Христово? Ами тази любов, която Бог всъщност е дал по света, Той днеска, как да кажа, я вкара в сърцата ни.
Това е едно възкресение на сърцето ти, възкресение на духа ти, в дух, душа и тяло. Възкръсваш и ставаш нов човек чрез неговата любов. Амен. За мен означава възкресение с едно нещо, което искам да го обясня, че той ми даде един нов живот. Живот, който да осъзная, че да бъда радостна, да бъда щастлива, да бъда благословена. И това е, което ми благословя, защото ако той е платил цена за мене, той е днес аз да се радвам в неговото присъствие, аз днес да се наслаждавам на неговата красота и това, което е направил за мене, аз му благодаря. Той е моят Бог, той е моят възлюбен, той е моят Ешуа, той е моят Яхве, той означава за мен всичко. Възкресението за мен означава всичко, защото той е платил цена. И ние наистина да предадем истинска жертва на хвала на нашия цар, да го величаеме. Опитайте от тази любов, за да може и вие да се насладите в Божието присъствие. Аз ви благословям и ви обичам. Амин. Тук, брати Смел, можеш ли да ни кажеш какво за теб е Възкресение Христово? Възкресението Христово е част от мене самия. Когато Исус е възкръснал, то самият аз съм възкръснал. И живея в благодата на Исус Христос. Живея чрез Него и за Него. За мен това е възкресение. Имам просто един благословен живот в Христос. И аз благославям всеки един, който ще види това видео. Нека наистина да отвори сърцето си и да приеме Исус Христос за свой личен спасител и ще види как Бог се излее духа си върху него и буквално целият му живот ще бъде променен. Благославяме в името на Исус. Бождаре, какво означава за теб Възкресение Христово? Възкресение Христово за мен е моето спасение. Мъртъв бях, но оживях. Амен! Христос възкресе. Бъдете благословени, обичайте се, почитайте се. Радостта в Бога е нашата сила. Радвайте се за спасението си. Пребъдвайте в Христос, търсете го, следвайте го. Бъдете благословени. Вече си взимахме дипломите, тръгваме към вкъщи. Официално вече сме завършили основна вяра в Българска християнска църква Исус Христос, служение на примирение. С нашия любящ учител, който ние толкова много обичаме, Стефан Стефанов. И главен учител Святия Дух. Амен! Ние отпразнувахме Възкресение Христово в църквата. И не можах да снимам много, защото имахме доста работа да вършим днес. И наистина сме благословени. Наистина имахме невероятни преживявания, време за хваление, сценка, стихчета и много други неща. По този начин ние празнуваме Възкресение Христово, като даваме цялата слава на Бога. И това е знак Възкресение Христово. Децата бъдеш ли познака, купили го? Не, ние не бъдисаме деца. Познака, ако ще го купувам да го ям за себе си, е така просто. Не за Възкресение Христово. Сирянки. Благодарим на Бог, че Той възкръсна най-важно в нашите сърца. И ви насърчавам, спирайте да следвате Благословителя, Изцелителя, защото по този начин ще получите вашето благословение и изцеление. А това е Исус Христос. Кажи чао! Чао-чао!